Извън дневния ред от Андон Тодоров. Заповядайте. Уважаеми колеги, уважаеми присъстващи в залата, днес затварям всякакъв бизнес в Благоевград, бизнес граден повече от 20 години, семейен бизнес. Бизнес, който съм си хранил не само моето семейство, а и много други семейства. Няма да влизам в подробности, но единствената причина за това е и лицето Атанас Камбитов. Този човек, облечен във власт, си позволява да мачка с всякакви средства, позволени и непозволени, да притиска опонентите си не само в бизнеса, но и в политиката. Този човек не търпи критика. Той не може да понесе това, което извадихме като проблеми в неговото некадърно управление. Този човек започна лична саморазправа. Крие се за подписите на своите подчинени, превърна в общината в ЕОД, превърна в негова фирма. Вижте само назначенията. Не зачита длъжността общински съветник. Той сами изпълнява две роли – на председател, понякога и на областен. Стоя зад всичко казано и мога да го докажа. Знаете силата на един кмет, той има огромни правомощия. Той може да влияе по различни начини на процесите. За неговите хора и приближени фирми може всичко – да нарушават закони, срокове и така нататък. А за конкурентите в бизнес и политика трябва да им търсим цаката, за да ги смажеме. Направихте го, господин Камбитов. Смазахте бизнеса, но няма да смажете истината. Няма да смажете мнението на хората, което надявам се скоро да ви покажат. Видовден наближава. Благодаря ви. Така, колеги, продължаваме по дневния ред. Все пак право на... Беше ми споменато името, такъв е реда. Господин Тодоров, моля? Все пак конкретния повод не разбрах. Много неща, конкретния повод. Кажете за какво става въпрос. Всички го знаят конкретния повод. Вие давате интервюта пред медиите, влезте, можете да четете, да си чуете ваше изказване, ще прочетете и ще си чуете ваше изказване.